какви? О, шучки. Не, бе, моето момче. Не там, бе. Не. Абе, нема, не. Не там, бе, разкаля си, ще станеш капитан. Кой така или иначе ще стане? Ето ти Ама вие сте много чисти, бе. Сега. Аз бях по-мръсна. Ти как го издрапаваш, шушки? Много бързо. Си мога ги роля. Що? Не ми предползваха и двата самохвати. Въобще нищо ми е. Само веднъж водещия леко и това беше. Верно ли? Да. Нищо Бах ми е малко. предползвано. За мен това- двата постоянно ми Това е да си първи човек. Бе, и на мен ми не приплъзва. Да, на мен. Двата. Сега така. Трябваше да правя Чакай малко да се стоя. Сега, бе.